Студените дни дойдоха и всеки трябва да помисли за спорт, който му харесва и приляга най-добре. А сега да видим какво ни очаква днес. Тя е толкова темпераментна, че може да накара всеки да се разтанцува, защото е треньор по зумба. Здравей, Цвети! Здравей! От кога се занимаваш с тези танци? Инструктор съм по аеробика от повече от 17 години. От 2011 изкарах един курс за зумба инструктор. Преди това водех латино аеробика. Но зумбата просто много ме впечатли и видях, че това е моя танц и моята аеробика, моя фитнес. Какво чувстваш, когато танцуваш? Чувствам едно страхотно настроение и чувствам, че купонясвам страхотно. Не забелязвам, че съм в залата, а някъде на парти. Разкажи ни малко за историята на зумбата. Откъде идва? Зумбата е патентована от Алберто Перес, който е колумбиец. Тя има много различни стилове, има зумба за деца, тя е зумба кидс, зумба тоник, най-разпространената е зумба фитнесът. Значи да разбирам, че е подходящо за деца, за жени, за всички хора. За възрастни. Какво изискваш от учениците си по време на тренировка? Едно единствено нещо – да се отпуснат и да се забавляват. Какви стилове музика можем да чуем в зумбата? Можем да чуем латино музика, меренге, салса, можем да чуем хип-хоп музика, африкански танци. Вкарваш ли нещо авторско в твоите тренировки? Това, което аз съм се постарала да вкарам авторско е, че в моите часове винаги завършваме с някакъв уъркаут, който обикновено е коремни преси, около 5 минути и той ми е любим. Има ли бъдеще зумбата в България? Да, смятам, че има, защото това е един чудесен начин стресирания човек да отпусне цялото напрежение, да се позабавлява и същевременно да направи нещо за себе си. Благодаря ти, Цвети. И аз благодаря, надявам се да се забавляваме заедно. Здрасти, видях, че се раздаваш супер много на тренировките. Браво! Кога се занимаваш с зумба? Какво те запали? Точно става една година. Здравословното ми състояние беше особено добро и си помислих какво да направя и малко спорт. И съвсем обадих и се дойдох. Още първи път като дойдох и тялото ми започна да пее. Не знам как да го обясня, смисъл, наистина не знам. И от тогава, аз свалих 15 килограма. За мен това е хапче за здраве, дневното ми хапче за здраве. И аз каквото и да става, гледам да не пропускам, защото ако нямаш здраве, нищо нямаш.